Сега слизаме от крепостта в Асос, която така и не успях да открия като точка. В Фейсбук, да, не че. Но пътеката е много интересна. И така се вие точно по крайбрежието, нали? Виждаш морето през цялото време. Доста е хипнотизиращо. Горе имаше доста хубави гледки. Имаше една порта с гледка към морето направо. Юнийско море си е Юнийско море. Може да видите колко е синя водата. Направо е crystal clear. The most beautiful place in Greece, maybe. So far. Все още има време. Ние като цяло го обиколихме. Така. Може би половината от острова. Повечето с коли да има. Красивичко е. Ето е пътеката. Назад. Не забравяйте да се обръщате назад. Винаги има нещо, което сте изпуснали и трябва да се документира. Тук ще направя една снимка.